Здравейте! Казвам се Андриан Димитров, ученик от 12-ти Б клас на професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Плевен. Днес ще ви представя новата професия – изпълнител на термални процедури за учебната 2015-2016 година. Във връзка с осъществяването на допълнителните дейности в сферата на туризма, както и с развитието на рекреативни дейности в днешно време, все по-необходими са дейности, свързани с възстановяването на психичното и физичното здраве на човека. За тази цел трябва да има подготвени средни специалисти, занимаващи се с рехабилитация в оздравителните центрове, термалните центрове, както и в спа и в уелнес туризма. В днешно време вече не се обръща внимание само на сезонния туризъм, а и на целогодишния балнеолечебен туризъм. Започва се активна политика по отношение развитие на съвременни, модерни балнео и спа комплекси. Новата професия изпълнител на термални процедури има отношение главно към профилактиката, превенцията и уелнеса. Тези специалисти могат да работят и в бази, предназначени за лечение, рехабилитация, профилактика и превенция на здравето. До този момент в страната не се провежда обучение по тази професия. Учениците, завършвайки професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, ще имат гарантиран прием в Медицински университет Плевен.